Чичото на убитото от ток момче твърди, че полицейски служители са посетили дома му два пъти. Вчера идва един полицай от трето район, в 6:20. И майка ми звъни и вика, ела ще търси полицията. И аз идвам, чекай малко. И аз идвам, влизам вътре, гледам полицай, тук седи вътре на вратата. И ми вика така, Ангел, вика, вземи да се спираш, защото ти си вика, звънаха ми хора, че ти си организатора на протестите. Вчера успокоителни съм пил от този полицай, че ще заключва си нему, ще му измисли нещо, ще взимаш затвор, вика, ако си участник. Според Ангел, протестът на семейството е организиран от бащата на Людмил. Бащата си гласува по закона с документи, си скара от общината за протест всичко. Ти там нямаш работа, защото съм бил аз организатор на протеста. Което не е верно. Звънаха ми отгоре, вика за тебе лично, че бъдеш вика нагласен. Това е син 16 годишно дете и си иска правата и те идва да заплашват мъжа ми да не идва тука. Кои са те? Полицаят посетил дома им вчера, работи в трето районно управление към СДВР. От столичната дирекция ни отговориха, че посещението е било рутинно, като част от задълженията на районния инспектор. И заявяват, че служителите по никакъв начин не са се опитвали да влияят на намеренията на живеещите в квартала. А днес роднините на Людмил го изпратиха в последния му земен път. Категорични са, че ще се борят за справедливост до край. Намерете виновните тогава, че са видим. Искаме виновника да си поеме вината, наче племенника ми ще гне в гроб. Той ще гне до живот в затвор. Близките на момчето заявиха, че ще подадат жалба за оказвания натиск върху тях.